Ай! Айде, ще оплашиш как да се пътилка. Бега! Бега, бега. Ай го завъртилка. Ай да ви кара да се сачи и се като да би ми мотора на виявота. Ай го завъртилка. Да, нали са снима, виж горе как ми е. Рек, да. Айде, долу върти. Ама не знам къде е това за приближаването на ме, бе, майка. Свали го малко. Чекай долу, ходи. Не е от там. Е от тук е некъде, ама не знам откъде. Не, това трябва. Не. Желателно да се мръдне, не? Уху! Па е, спасати си гледам. Снемам колкото. Не е толкова, да. Дай напред, бе! Ай, сега давай ти по него и да пътиш на работата. Сега че спири назад, че връща. Имало е и кур! Гета потърпи. Гета потърпи хвала. Само трябва да се само трябва. Хайде, вижте тази страна, където се пъти. Мама ти да е малта, мадева! Ето ми текста за покуп! Аз си ви казах, че го сърва да се ради кървото. Не там, че убиеш, бе! Не, бе, ходи отатка, ходи! Ама само двете десни го. Доктор каза, че че спре тук и че излезе назад. Как ти не може? Да. Това не мога да дигне толкова. А що не префърлихте музиката? Хайде, музика искаш си да... Напай музика и ти 2 мили Иванова. Върни ми Дудо от Васалева, чит ми си им карал, знаете тази песен? Застава Дудо... Ми пее бълдъза ти ми пее. Ако падна около воздух, трактор. Он няма да бутузи, защото трябва да се прехвърли на бензина, на метан. Без никакъв проблем си излиза. Докторе! Я пробай! Пробай тук назаден пробай! Назаден некъде спре пито, пробай ти назаден дали че вземе. Да, има около лъзо. Стига! Много слеза надолу. Дай още надолу! Немо! Ще излезе то. Много го спусна надолу затова.
Виж, това са двете задни му въртат, видиш ли Бистър? Кажи му да не пробва да е паднал по воз. Нема, има место. Ама точно на там отива. Дай, докторе, надоле, дай надоле, Не. Докторе, дай надоле! Дай надоле, че паднеш по коловоза, не мога да изкараме, дай надоле! Ако беше сега лупи тука. Майко мила! Сега